гости, заедно с Йорданка Джонджарова. Пенсионерите в България са около 2 милиона и 400 хиляди души, което прави почти 40 на 100 от 7 милионното население на България, както сочат данните от последното ни преброяване. Едва ли е новина, че сме сред най-застаряващите нации на планетата, нито пък, че българските пенсионери са с най-ниските пенсии в целия Европейски съюз. Знае се, че в страните на запад от България така наречената трета възраст се нарича възрастта на свободното време, а достолепните люди в нея обикалят най-романтичните дестинации на света и се радват на спокойствие без никакви финансови притеснения. Кога ще стане у нас така, можем само да гадаем и да мечтаем. Ще се опитаме да надникнем в ежедневието на средностатистическа пенсионерска двойка от Стара Загора, чиято съдба фокусира битието на мнозина възрастни мъже и жени в България. Нашите домакини Иванка и Диньо Петкови живеят сами, защото и двете им деца със семействата си отдавна живеят и работят отвъд океана. Дъщерята Виолета е доказан авторитет професионалист-невролог в Чикаго, а синът Светозар е професор и преподавател по пиано в университета в Тампа. Ваня и Динко се радват на 3 прекрасни внуци, мечтаят да доживеят раждането и на правнуци. Те не само са приели съдбата си да живеят сами, но стоически пътуват ежегодно до Америка, за да поживеят сред семействата на своите деца и внуци. Вече 5-та година подред август те отпътуват за страната на неограничените възможности, а през месец май с нетърпение се връщат в родната Стара Загора, за да се насладят на вълшебния липов аромат, да се видят с приятели и близки, да сравнят колко сме се приближили към водещите демокрации по света. Екипът на гости благодари за гостоприемството и искреността на нашата домакиня Ваня Петкова, която коментира ситуацията на българските пенсионери. Благодарим и за мъдрите и изпитани съвети, за оптимизма и смелото й сърце, за удивителната жизненост и мечтите на тази млада подул жена, която навлиза в 80-та си годишнина. На гости, заедно с Йорданка Джонджарова. Как намираш Стара Загора? Променила ли се? Ние вече доста години ходим и се връщаме, обаче всяко връщане се има по нещо ново. Такива хубави площадки има, даже съм ги заснимала да ги покажа на внука си, че и тук има такива хубави плейграунд, показва там, нали? Площадки. Също така тук близо до нас направили площадка за фитнес, да отидеш да спортуваш открита. Така, Стара Загора много ми харесва, особено млад кмет, обаче така, явно много се грижи за града. Доста неща ми харесва. Нали казват, че за да видиш разликата, така трябва да се отдалечиш малко. Така е. Вие 9 месеца една... Все има по нещо променено. Тази година видяхме велопътеките, алеите, които ги правят. Там също има такива, само че както е шосето и отстрани е очертано и пише велоалея. Да, няма такива повече. Но тротуари си има навсякъде. Цяла голяма улица за пешеходците. От двете страни, навсякъде. Тази комбинация... Да. А пък отделно си на шосето, отстрани очертано, те са 2 платна, нали, вътрешните, които са вътре в градовете там, в комплексите, които са вътрешните шосета. Не говоря за магистрали и това, но просто вътрешните пътища. Аз искам да те върна, ти казва от 91 година си пенсионерка. Може ли да се каже, че има щастливи пенсионери и ако да, какво е щастието? Щастието е да си здрав, да се радваш на децата си, да си по-позитивен, да мислиш за доброто. Сега щастливи, разбира се, защо да няма щастливи пенсионери. Имат внуци, имат деца, радват им се. И като си работил, все пак някой пенсия си имаме. Ние тогава при нас заплатите бяха малки, но ние специално аз съм винаги по обекти съм работила и много съм се блъскала, но сега пък на стари години децата вече берат плодовете от тях. Като не стигат те. На Запад казват, че пенсионерството е възрастта на свободното време. Да, Ти мислиш ли, че е така? За България още... Ние сме много негативно се. Все сме недоволни,
Даже и които са най-добре, най-много реват и се оплакват. Някак си сме свикнали това. А Не всичко знам. е в наша ръце. Мислиш Всичко. ли, че ние можем да променим? Сега, можеш и много с много, можеш и с малко, обаче да имаш сърце. Аз тук, като бях пенсионерка, винаги все работях по нещо. И магазин съм работила, и деца съм гледала, за да имам още нещо към пенсията си. Ходех да пея в група Огърлица, бях много щастлива между млади хора. Сега ми липсва това нещо. Нали? Това нещо ми липсва. Даже в Сен-Петербург, там, града, който е близо до нас, ходихме на един концерт. Сина на Води. Пееха 6 мъже и 8 жени, само български песни, откриха с химна. Откъде беше? И американци. Американци? Той същия диригент е идвал, който ги води, е идвал в Стара Загора. Тук се запознахме и те викат, що не идваш при нас да пееш с нас? Ама аз не мога да ходя до Сен-Петербург на един час от нас и плюс аз карам кола, обаче да си върша работа, защото в Америка не може без кола. Да, Не в може. Америка... Аз на 55 години, като се пенсионирах, първия път, като отидах, изкарах така, обаче следващия път, като отидах вече, имах книжка. Сама си тук в Стара Загора книжка и сега продължавам да си карам. Имаме си кола, имаме си гараж за И те са месец. автоматизирани, нали? Автоматична. Да. Газ и спирачка, нищо Да, и повече. просто Тук не се не- качва. Ние имахме трабант, аз карах малко, като вземах книжката, но продадахме го, нали? Вече децата като заминаха. Ти каза, че човек, когато е пенсионер, е щастлив и се радва на деца, на внуци. Би ли ни разказала малко? Твоите деца са успели. Аз знам това. Но така или иначе са много далеч от теб. Това е. Липсват ли ти? Това най-много ми тежи, че наистина и там с много дъщеря ми и зет ми са лекари. Там като отидаха 4 години още изпити най-напред, резидентство караха, нали, доста труд. Добре са, но и тук нямаш да се зле, защото са добри специалисти. Мъката ми е това, че е така да им се радвам тук, че близките, че ги познават, че той, че макар че са успели там, а е така. На мен това нещо ми просто тежи. е далече и те работят. Съна ми уж отиде на гости 91 година. Той е музикант, да кажем, беше преподавател в музикалното Беше една училище година в музикалното училище през завършил е ваканция. пиано, Да. в консерваторията. Отиде на гости, аз бях там, той дойде. И на едно парти българи, българка, която е лекарка, но мъжът е роден в Америка още на времето, са избягали тяните преди 45-та година някъде. И те казаха, че е в едно училище интернационално на един руски евреен. Търси учител по музика, обаче да знае френски. И понеже сина е завършил френската гимназия и след това консерватория, го оправяха му зелена карта и той остана. Това ми беше много вече още по-мъчно, но явно Бог така е решил да се настрани. Но всъщност... И се помирявам с той. Ходим, връщаме се, това летение дълго, но... Но иначе интернета, мислиш ли, че интернета, скайпа просто са... Първите връзка? години трябваше да дам поръчка на почтата, да чакам с часове да ме свържат и беше 4,80 на унес пари минутата. Сега няма проблем. Скайпа, на стари години научихме и техниката, виждаме се, чуваме се, комуникации, говорят с мои приятелки тук, имаме си българска телевизия там. Си гледаме в Америка. Където и в Чикаго, където бяхме, дъщерята е там. Сега в Тампа сина ни е направил компютъра, на телевизора, голям екран, гледаме се българска телевизия. И всичко, което гледате тук, цялата програма имаме. И най-много гледаме Нощен хоризонт. При нас, когато е 5 часа, при вас е 12. И ние с моя мъж, като изпратим в 6 часа да си вземат малкия, и сядаме вече, даже се обаждаме понякога, особено четвърта, когато е предаването от Стара Загора, различните. Да, те до 4 часа са националната телевизия, след това регионалните студия. Спомни си така последните, какво включват от Стара Загора? Така, От Стара Загора, когато е Николай Николаев, той само народна музика, аз много харесвам тая музика. Единият четвъртък е той, другия четвъртък е някаква момиче, която пък
води класика, поп музика и такива. Най-много ни харесва, когато е от Благоевград също. Те там страхотни песни, те македонски и така нататък. От Пловдив пък родопски, а ние сме закърмени с родопите. И всъщност така България не е... И така ми ни липсва България. Да, така. Първите години беше много трудно. Нямаш никаква комуникация. Па сега, като ми обадя с напредвалка, мога да говоря с часове, защото ми е чрез интернет. Казват навън, че българите не са много единни. Ще опровергаш ли това? Има българска общност, има много... Така е, обаче пък аз като знам колко хора минаха през нашите, докато се намерят партири и така. Но така в Чикаго има голяма църква, направена сега от българите. Българска църква. Поп Гери, там се казва този, който е свещеника. Нашите бяха, когато строиха църквата, трябваше да се вземе заем. Те станаха поръчители, че ако църквата не може да плати, там няколко лекари станаха така. Обаче те си имат към църквата и заведение, има и българско училище събота и неделя, неделно училище за децата. Моите внучки говорят български и сега малкия с нас на български, като влезат майка му баща му, включва английски, но с нас си говори български и това така доста хубаво. Но той не е идвал в България. Не още. И, обаче, когато играе Бероя, когато играе българи, така с пато слуша мача. Татко му, Светозарова, каза преди малко, сте се чули, преди да дойде на гости. Да. Къде той бе в момента на едно турне в Европа. Беше в Париж, беше в Виена, беше в Унгария, не знам точно кой град, близо до Виена. И последното ме в Прага. И сега се обади от Прага, с нощи минал концерта и се тръгва вече за Флорида, за Тампа. А на теб къде ти харесва повече? Там в Калифорния, в Тампа или в Чикаго? Как ти допада? В Чикаго има повече контакти с българите. Там са много. Там е голяма общност. Да, голяма общност. Освен това и нашите така с приятели, все са българи, като се канят. Флорида пък е много хубаво, защото няма зима, топличко е. Там по-малко контакт имам с българите. Те там всеки петък събират едни младежи, даже едното семейство е Старозагорско, и едно момиче от Стара Загора, и една имам също от Стара Загора, която всеки месец ми идва на гости. Така. Защото идва там нашия квартал на фризьор и се обади. Ваня, ще дойда да видя, дойде, пим по едно кафе. Аз знам за такива събирания, когато всеки носи. Изобщо такава ли е? Колко от американската психология са взели българите или не? Те, например, там, когато се празнува, ние една година се записахме да празнуваме заедно. Бяхме 350 човека събрани и ние старозагорци бяхме на една маса. Да. Той сина ми като се обадил, казал, че сме стародари, и ще ги сложим. Ние бяхме само с баща му и една приятелка имах от България на гости, Степ Венета. И ходяхме там, 350 човека. Играя, веселие, всеки си носи ядени, само залата се плаща и там музиката. Иначе всеки се носи там. Във българско или? Всеки си е направил, каквото се е направил, така е българско. Когато събираме, винаги по Коледа и сега... 3 март? 3 март пак се събират, в Чикаго там правят. И когато бяхме от Детройт, там също много се събираха. Аз съм правила за 3 март, не знам колко мартеници, окачваме ги и като се съберем, след това пеят децата. Веднъж децата им дадах стихотворение и у нас там ги събрах, бяха доста момиченца. Всеко казва по нещо. Моята внучка беше на 4 годинки и каза, аз съм българче. Да, всички се смяха, защото тя е родена там. И сега е малкият ми внук и той знае стихотворението, аз съм българче. И пее песни. Боряно, Борянке, такива български и танцува и играе. Да, учи го там. След малко пак сме на гости.
Зонта клуб Стара Загора за първи път в своята история ще раздаде 8 стипендии по 1000 лева за талантливи деца на нашия град. Кампанията по набиране на кандидатите стартира на 15 юни и ще продължи до 20 юли. Президентът на Зонта клуб Интернешънъл Ваня Михайлова сподели подробностите специално за зрителите на гости. Възникна в нашия клуб от страна на всички зонтиянки я приеха на традиционния великденски благотворителен бал, който провеждаме всяка година, и тази година премина под мотото "С любов към бъдещето на България", за да учредим един фонд, и вече го учредихме такъв, за подпомагане на млади таланти. Това е една инициатива, която се провежда и в други зонтиянски клубове на страната, но за Стара Загора за сега, освен че е за първи път, тя ще остане и като традиция за напред, за да може в годините ние да подпомогнем нашите деца, особено на семейства, които са по-социално слаби и нямат възможност да подкрепят децата си в тяхните инициативи. Бихте ли ни казали подробности на какви условия трябва да отговарят кандидатите и в какъв срок могат да кандидатстват и в какви направления? Условията основно са 3. Детето трябва да бъде завършил 6-ти клас, включая до 12-ти. Трябва да има успех повече от много добър 5. И съответно дохода на член от семейство да бъде максимум 350 лева. Стипендиите са 8, по 1000 лева ще се заплащат двукратно в годината, в началото на септември и някъде в началото на втория срок, за да могат условията да се ползват през годината за учебната 2015-2016 година. И необходимите документи са едно заявление за свободен текст от всеки един кандидат, едно мотивационно писмо, което е също свободен текст, в което трябва да се опише в коя област иска детето да кандидатства, защото ние ще дадем стипендии в област спорта, изкуство и наука. То може да се избере в някои от тия области да кандидатства. Служебна бележка, разбира се, за доходите на родителите, удостоверение за средния успех от училището. Трябва да са добри ученици. Да, трябва да са, казахме, с успех над 5. Съответно, ако е участвал в някакви конкурси, олимпиади или спортни мероприятия, трябва да се донесе неговите грамоти, и ако е участвал в социални дейности или има препоръки на територията на нашата област, това пък е едно предимство, защото ние сме всъщност неправителствена организация, развиваща се в социална сфера. Срока за подаване на документи е 20 юли. Да може ни един месец през август комисията да оцени, да разгледа всички кандидатстващи и да излъчи 8 стипендианта, 8 лауреати, на които ще даваме награда. Вече имаме сериозни запитвания, интересът е много голям. Сигурно ще не бъде трудно, за да ги окачествим децата, но при всички случаи ще бъдем безпристрастни. На гости заедно с Йорданка Джонджарова. Колко години брак имате? Вие сте, пример, дай Боже, още много години. Каква сватба сте празнували? Празнувахме, но ние празнувахме тук, защото винаги тогава бяхме тук 50 години. А сега ще празнуваме 60 на ноември месец, диамантена месец. Златната мина, сега диамантена. И сигурно ще се съберем, защото вече имаме и къща. Да. И ще бъдем у нас, децата ще организират всичко. И кога ще бъде тази година? Ноември месец, 23. Аз ти пожелавам от сърце. Можеш ли да кажеш какво е разковничето за толкова дългогодишен, спокоен, задружен семейен живот? Тежко ли е? И как свиква ли се? Като млади, на работа, Марица изток, просто няма време. Сега като пенсионери, пак, за да има едно семейство, трябва все пак да има и компромис. Да. Така е. Но при нас нямаме. Аз работех навън се, когато бях в Стара Загора и в драм състави съм учила, никога мъж не ме е правил забележка. Но и може би това ме крепи писане. Аз ако чуя музика, трябва да стане да играя. Там, например, като почне нощното предаване от Стара Загора, Николай като пусне някакво хоро и аз му се обаждам, после викам, не мога да се сдържа. Станаме двамата и почвам да играем. Това е много хубаво. Това е. Твоите деца също имат щастливи семейства. Смяташ ли, че сте им положителен пример? Сигурно, много пъти даже дъщеря ми за някои неща вика. Така си ме възпитала.
това е. Да. Нали? Добре, са Да. хубави. Децата им А работят. като сравняваш, какво мислиш за днешната младеж, за това, което се случва в България? Хората, вярвам, че сме негативни, но някак се нямаме вяра и според мен е все по-основателно. За утрешния ден, най-общо. Не знам, в България много деца успяват, които са упорити и всичко, но и много деца, които са Много важно е семейството. Да. Поне аз така си мисля. И после не знам защо така ние сме на всички посоки. Дой един, айде вярваме, хоп, гласуваме за него. Дой друг, айде така. Просто нямаме Нямаме стабилност, стабилност, нали, не знам. Ами, Не ми харесва. нали, И много, всички политика разбираме, всички приказваме. всички от всичко разбираме. Общо взето. Не знам, там А одобряваш ли това? Мислиш ли, че все повече, нали, статистиката сочи милион и почти 2 милиона от най-добрите ни деца много. са заминали навън? А твоето семейство, децата ти едва ли ще се върнат в България? И те вече 26 години, дъщерята е там, сина 25. Друг начин на мислене имат вече. Много успели българи има, но много има, които Които едва... е така. Защото, дето има една дума, видяла жабата, че куват вола, те хвърлят се да вземат нещо, после не могат и така изгубеха и такова, но И всеки, надежда. навсякъде има. Не, т.е. света не Света е е такъв, така. какъвто беше. Но това стана сега, че ако човек не го мързи, не може да каже, че няма работа. Да. Винаги можеш да намериш какво да Просто няма работиш. да остане гладен, нали? Не, Дори да не, няма. някакъв. Не е обидно да ми изчини Всичко, и какво ли не и работа всичко, няма, така разбира е. се. А мислиш ли, че така държавата и обществото е в дълг към хората от третата възраст? Или към всички? Не сме социална Понякога се държава. дразне, когато само за пенсионерите говорим, пък има и млади хора, които още са по-зле с деца. Да, да. Понякога ме дразни все за пенсионерите, но има и други съсловия. Ти така отвътре, като виждаш, наистина ли е Аз понеже- най-демократичната държава Америка? Или не е чак толкова демократична? Демокрацията, Чърчил е казал, не е най-доброто нещо, но по-добро не е измислено. Не знам, аз много контакти нямам с тях. Комшийките, хай, усмихница, поздравита и това е. Аз Няма да свикваш ли контакт, с този начин на живот? А сега престоя каза на есен, нали? Август ли кога ще Август се заминавате отивам пак. в Америка? Какви са ти плановете? Какво ще се случи тук? Тук като съм. Да, става се. Какво Ще планирате? виждам с приятелки, ходим, пием кафе, може би ще отидем малко в Родопите една седмица. Миналата година ходим и в Чоково, наши приятели имаме. Или пък ще ходим и в Медвен, там също е балканско, като стане горещо, но общо взето е така си ми е хубаво вкъщи. Да, и всъщност, когато ти вече се видяла, нали, няколко... С някои месеца приятелки тук съм се от видяла. май месец, какво споделят вашите приятели? На добре ли вървим Оплакват или? се, не. Оплакват се, нали? А ти намираш ли ги за променени? Нали, така, физически? Поостаряли. Поостарели. А ти как се справяш? Аз те виждам сутрин на ясното. Как се справяш с старостта? Удивителна младост. И понеже изглеждаш много добре, може да кажеш на колко си години, нищо, че си дама. Почнах 80. Браво! Дай Боже всеки му. И каква е рецептата за тая младост? Любов към живота, вкус към живота. Да мислиш позитивно, да не обръщаш внимание много на дребни неща, да не ги изживяваш и така, и като така да си весел, да пееш. Ако имаш възможност, какво би посъветвала първите хора на държавата, на града, По-малко да спрат да гледат за себе си, повече да гледат за хората. за хората? Защото тая държава я ограбяха направо. И все его, всеки ден. Корупция, един няма в затвора. Да. Това е. Намерят някой, после замълчат и това е. А уроците, на които си учила твоите деца? И те са успели? Моите деца, уча ги да са толерантни, да нито пушат, сина ми цигара не е слагал в устата си, нито пият. То нали, не че не пият, разбира се, то друго е може да да има са пийни, събития но за- друго е за такова. здравето, друго Така. е да си Но битов алкохолизъм.
Така, не знам с някой да са се карали, че да нямат да се видят. Няма такива неща. Дъщеря ми живее вече колко години и се кърва и при нея. Рядко има такива. Какви са ти мечтите за внуците? Не кажа, че внуците повече ли се обичат от децата? Повече, наистина. Сега внучките ми са и двете работят в Нью-Йорк са. Едната направи магистратура в Харвард, другата завърши Единбург и сега ще почва и тя, нали, други има, но работят. Сега мечтата ми е да вече да почват да се женят. Да станеш права. Това е най-голямо. За друго нищо не искам. Аз това, че го пожелавам И да стана права баба така. Ма не знам дали ще стигна. Дано да съм такава жизнена. жизнена. Движението е важно. А твоето пожелание за хората от третата възраст? Моето пожелание за хората от третата възраст, наистина, нали, които не могат да им помогнат и така, някои има с много малки пенсии, не са добре, но да не се отчаиват, да гледат напред, всеки ден ние подарям, да му се радваме и това е най-важно.